Здравейте, приятели, добра вечер. Започваме днешния епизод на Контракоментар. Втори епизод за тази година, отново по изключително важна тема с изключително подходящ събеседник по темата. Днес мой събеседник и ваш гост ще бъде професор Евелина Килбечева, историк, преподавател в Американския университет в България и също така, може би, едно от основните лица, действащи лица в документалистиката, свързана с недалечното минало, с комунистическото минало, а пък един от най-ярките примери с крайен резултат, с който професор Килбечева е ангажирана, това е филма «Второто освобождение». Съвсем наскоро неговият режисьор беше мой събеседник в Контракоментар. Ще продължим и тази тема със сигурност. Освен това, професор Килбечева е и един от двигателите на реформата в българското образование, свързано с начина, по който комунизма, комунистическата история присъства в учебниците в средното образование. Най-общо казано, искаме и се днешния разговор с нея да мине под заглавието, което съм дал на днешния епизод, подменената история, фалшифицираната история, лъжата в историята. Това, което 34, скоро ще станат 35 години след 10 ноември 1989 година, обществото ни все не успява да преосмисли и да преразкаже по исторически верния, обективен и критичен начин. Критичен в смисъл да бъдат посочени всички кривици, за да бъдат те изправени. И разбира се, ако има нещо, което може да има положителен разказ, то също не трябва да бъде изхвърлено, само защото принадлежи на това време, от 44-та до 89-та година на миналия век. Това ще бъде днешния епизод на Контракоментар. Аз съм ви благодарен за това, че отново сме заедно. Бъдете активни, колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме в Контракоментар. Вече сме 20 000 абоната за Контракоментар и аз ви благодаря за това. Следващия прак, който трябва да преминаме, 50 000. Така че ако гледате без да сте се абонирали, натиснете бутончето Subscribe и по този начин ще получавате известия винаги, когато разговарям с някой от моите гости в Контракоментар по някои от важните обществено значими теми. Също така съм и благодарен и за подкрепата. Супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате епизодите на запис или просто всеки един от начините, които съм изброил в описанието към това видео, а и към всеки друг епизод на Контракоментар. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, така както е място за рекламата на културния център G8. Това е техният уебсайт, може да го разгледате, g8cinema.com. Може да си изберете някой от заглавията, някой от филмите, които те показват, ето е програмата им. И разбира се, в почивните дни, в свободното си време, сигурен съм, че няма да съжалявате за тези 2 часа, които ще прекарате в един от уютните киносалони на културния център G8. Намират се в София на улица Гладстон номер 8. Освен това, Контракоментар може да бъде гледан и в обществената телевизия ВНТ, в програмата на ВНТ, в Югозападна България, в София и в други градове, вече и в Кърджали, както и в мрежите на Netera и Elemental TV за българите по цял свят. Но естествената среда на Контракоментар, там където сме всяка вечер с вас, с моите събеседници и ваши гости, е YouTube. Така че бъдете активни, пишете коментари, ако ви харесва съдържанието, сложете лайк, абонирайте се. Започваме днешния епизод на Контракоментар с професор Килбечева. Ето и нея. Здравейте, добър вечер. Добър вечер и честита нова година. Честита и на вас и на всички, които ни гледат, разбира се. Аз всяка вечер им честита настъпилата нова година и ще продължа поне още известно време. Дано е нова. Дано да е нова и дано да е успешна. И вчера разговарях с Таня Станева от Украина, наш сънародник бесарабска българка. Дано да е победоносна и мирна за украинците също така. Чухте уводните ми думи. Ако започнем наистина от заглавието «Подменената история», наистина ли, вие сте историк, можем ли да говорим наистина извън публицистиката, извън упражненията по риторика и политическа риторика също така, можем ли буквално да говорим за подменена история наистина? Разбира се, и тя не е само в България. Аз знам, че ние ще разговаряме за конкретни случаи, свързани с този продължаващ сблъсък между една пропаганда, която не се е ограничила за 45 години, а продължава 77 години. И това, което е са опитите да се направи адекватен прочит, особено на годините на комунистическия режим в България, до по принцип
всяка една, една история, която се концентрира в големия исторически наратив. Това е термина, който се използва. Ние имаме един консенсус за всяка една национална история, който се представя в най-различни форми, но основната и бих казала водеща, поне до сега, беха учебниците по история. Разбира се, в тоталитарните държави диктата върху цялото общество има специално запазено място в историята, защото знаем, че чрез историята огромна част от политическите мантри на един режим, особено ако той е авторитарен или тоталитарен, придобиват легитимност. Но така или иначе няма нация, няма държава, която да не формулира този обществен консенсус чрез образованието, разбира се, всички други институции, които са свързани с конструирането на историческо знание. Това са музеи, това са паркове, това са гробища, това са къщи на родни къщи и така нататък. И всичките обрастват с много церемонии, с много ритуали, от като се започне от новия празничен календар, който вкарва главните дати в една в общественото пространство, заменяйки старите или давайки приоритет на тези нови, както в България беше с това, че 9 септември беше национален празник на България. Един ужасен срам на всичкото отгоре, тежка фалшификация на историята. Знаем напоследък какво стана и с дебата дали 3 март или 24 май трябва да представят начина, по който българската нация саморефлектира върху това, което не е само историческа съдба, но и принос в световната история и култура. И в този смисъл аз продължавам да мисля, че ужасна грешка беше това да не се смени датата на един предварителен мирно примирие с датата на светите братя Кирил и Методи, които са и патрони на Европа. Така че това също беше симптоматичен спор, в който рефлектира цялото отношение към нашата история и какво ние смятаме за най-важно и най-основополагащо в вековете на създаването и на съществуването на България. По отношение на големия исторически разказ и неговите смяни, веднага, разбира се, знаем, че смяната на режимите води до смяна на голямото говорене и на общоприетие, общовалиден и, бих казала, адекватен разказ за историята, защото няма тоталитарен режим, който да не е фалшифицирал историята фундаментално. Ние се учим, разбира се, от съветски опит, който е изключително богат в това отношение и пренасяме съветските модели на политика, на култура и на образование насилствено след 9 септември и последвалата агресивна и ескалираща съветизация на българското общество. Аз мисля, че въпрос... Да, слушам. Да, няма нито една сфера в обществения живот в България, която да не е съветизирана след 9 септември 1944 година. И когато замитаме под килима и подценяваме насилственото налагане на съветския модел в българската политика, икономика, култура, образование, самопознание и така нататък, ние много грешим. Да не говорим, че жалоните на тази окупация и съветизация и изкривяване на естествената съдба на България стоят и досега в всички големи български градове и малки български градове и села, 186 паметници
и паметни плочи на така наречената съветска армия освободителка, която нито е съветска, нито е освободителка, и това е истината, колкото и да не им се истина. Това е, това е част от и пропагандата, защото замисъл на огромния процент от тези паметници, наистина от тези градежи, наистина е пропаганден, но и част от лъжата, историческата лъжа. Аз ще оставя за края на разговора въпроса за 3 март и 24 май, националния празник, който освен символно значение за нашия вътрешен обществен разговор, има значение и за това какво ще кажем на света, т.е. мястото на България в света в момента. Ще го оставя наистина към края на разговора, но ако останем още малко на тази тема за подменената история, опитвам се да се доближи малко и до самия разказ на филма «Второто освобождение». Преди това обаче, част от тази подмяна на историята ли е факта, че дори днес, на различни нива в образованието, най-вече във висшето образование, нали, умишлено ще избегна имената, тъй като знаем принципа, че няма лоша реклама, стига да не ти сбъркат името, но все още чуваме при това ваши колеги професори твърдят, оправдават Народния съд, твърдят, че в България се възражда нацизъм, т.е. повтарят руските пропагандни тези, изразени от Руското външно министерство. Твърдят, градат много специфични конструкции, които исторически и логически са несъчетаеми. Монархофашизма в България и прочее, и прочее. Тоест, естествено е, добре е, че има хора и като вас, с вашето мнение, също със същата научна степен, ако щеш дори чисто имиджово, рейтингово, също и това е важно, за съжаление, в този разговор, а не само тежестта и качеството на думите, които чуваме. Но въпреки това ми се иска това да коментирате. 34 години след края на онзи режим, в който лъжата за българо-съветската дружба, която е необходима като слънцето и въздуха за всяко живо същество, вече е рухнала пред очите ни, ние сме съвременници, помним тези събития. Тази лъжа все още не си прокарва пътя, тя има широко отворени царски врати и в публичното говорене, и в обществените медии, а уви, за съжаление, и в обществения разговор. И след това ще поговорим малко и за лъжите от руското посолство, които достигат до нас. Но първо това, академичната подмяна на ниво исторически разказ в академия, в научния свят. Може би един от най-важните въпроси, на които трябва да внимателно да видим отговора, но в случая той е ясен. Според мен има огромна, как да нарека, дали голям каньон или Марианска падина между това, което новото поколение на българските историци дава като знание, адекватно знание, за, и особено за новата ни история, говорим тук специално за 20 век и с акцент върху историята и всичките девиации на, аз ги наричам метастазите на комунизма в България, и това, което продължава да бъде доминираща мантра или доминиращи мантри в общественото говорене и обществените действия. Да не забравяме, че Краймоча се събраха, верно, слава Богу, много малко хора да протестират срещу демонтажа. И това не беше демонтажа, както много добре се каза от властите. Това е рехабилитация в момента. Но така ли не, че никой не иска да признае, т.е. да се вслуша в официалните съобщения, идващи от компетентните органи. И това е похват на пропагандата, която е много, много ясна и много така вече изтъркана до безобразие. Това несъответствие между най-добрите образци на историографията, отново казвам, направени в последните години, и това, което се потребява в общественото съзнание. Огромна разлика. Да, и защо? Да.
защото след прекрасната новина, която ние потребяваме 33 години, т.е. архивната революция, отварянето на архивите и партийни архиви, и държавни архиви, ведомства, вътрешното министерство, което стана, архива, който стана основа и за новата комисия за досиетата и така нататък. Един вече, не, слава Богу, незаобиколим масив от устна история, която, която има същия статут на исторически извор, както и документите, защото документите могат да се четат винаги. Те се четат в съответствие с други, с сравнения, с отделянето на шлаката на пропагандата или на, или на фалшификациите и така нататък. Тоест, ние вече нямаме никакво псевдоизвинение да кажем не знаехме, нямахме документи или нямаме достъп до тях. С изключение, разбира се, на част от военния трофей, която нашия държавен архив на, на България, който е конфискуван от Червената армия. Но от то не е, то е плечкосан, не е конфискуван, плечкосан. Да, да, това... плечкосан, да, да, както, както и хиляди предприятия и огромни богатства лични и обществени в България. Това, което също е едва ли не е добре пазена истина. Но вече няма сериозен историк, който да отрече това, което е направено в съвременната историография. За мен продължава да бъде една странна загадка, как хора, които знаят много добре, те са добре обучени. Аз предполагам, че сте ходили по едно и също време по коридорите на историческия факултет с някой от тях. Така е, така е. И дълбоко не вярвам, че те вярват на това, което говорят. Както не вярвам, че те са убедени в чисто публицистичните си изяви, където пазенето на моча беше една от мантрите, както се появиха и пасквили, които се опитваха да докажат, че атентата в Света Неделя през 1925 година, най-големият терористичен акт, спонсориран от Коминтерна и изпълнен от слугите на Кремъл в България, така с, за жалост, с голям ефект. Няма такъв терористичен акт в света, над 160 убити. Аз мисля, че до кулите, до кулите мисля, че нямаше наистина по-голям. Да, да. И появиха се пасквили, в които се обясняваше, че това е дело на, на френското и на английското посолство в България. Значи, пълненето с шлака, с хаотичен шум, с абсолютно откровени фалшификации е нещо, кое, срещу което много трудно професионалната съвременна историография може да се бори, защото тя е адски ограничена. И, добре, но не се ли крие в това известен риск? Ако ние с вас полемизираме подмяната на историята и лъжата на нейно място, то ето, вие го казахте също, аз също съм говорил така, включително и публично, съм обяснявал простия факт, че в момента не говорим все още, надявам се да заговорим скоро, за демонтаж и рехабилитация на градинката, на княжеската градина, а говорим само за реставрация на, на фигурите на върха. И, и тук цитирам, ако щете, дори думи на журналиста Христо Грозев от тази сутрин от, в негово телевизионно участие. Той каза, че голяма, така, трябва да има по-голяма прозрачност при мотивите за демонтажа, защото има риск от това отново да бъде премълчана истинската история, ако тя се прикрие зад реставрация, зад, нали, временно и така нататък. Тоест, на мен ми липсва наистина тази ярка политическа воля. Ние го правим, защото това е вярното политическо решение, а не защото 35 тона са се напукали и може да паднат някой ден от при по-силен вятър. Разбирам, това е дилема на всеки мислещ човек, който познава, да, фактите. Макар че аз смятам, че цялата тази истерия около моча е толкова нелепа, толкова тъпосмешна, толкова някакси безплодна и, и, и не водеща никъде, защото
Нека да напомним на всички, че още 93-та година има две решения на така наречения Софийски парламент за демонтажа на този паметник. Отново да напомня прекрасно написаните писма на един от авторите на паметника. Професор Далчев, да. На Любомир Далчев. Той умолява тогава кмета Инчулев, той самия, бидейки автор на, Моча, нали, един от авторите, да се махнат тези жалони на лъжата и на, терора и на робството. Между другото, от тези дни стана ясно покрай именно разравянето в културните архиви, че всъщност жената с детето също е негово творение. Тя също е негово произведение. Горе. Ама това тройната. Са... Да, аз не искам да влизам в момента в, да, в конкретика, спор, да, в детайли. Свързан с естетическите качества на една или друга фигура, барелев или орелев. Примерно Иван Фунев, който край на краищата е основния така водещ двигател, проект. Да. Той се подиграва на скулптурата горе, нарича Пеперутката. Тя наистина дребнее на фона на, този постамент, който е направен нарочно да, да се изравни с строителната линия на, целия квартал около Софийския университет. Но така ли иначе, разграничаването между една флагрантна пропаганда, абсолютно по съветски образец и чисто естетически и мегаломански, и истината за това какво представлява този събитията за този монумент, така да се каже, трябва да бъде ясна. Няма държава в света, която да има паметник на своите окупатори. И да престана тези глупости с Виена, Будапешта, Берлин и така нататък. Това са битки, където има, има загинали... 80 хиляди войни са загинали в Берлин. 80 хиляди. Разбира се, не само там. Но в България е точно обратното. България е единственият съюзник на Райха, който не само не участва във войната и не изпраща един човек на, източния фронт и да се принизява и ролята на ролята и волята на цар Борис III. Тук е също историческо престъпление. Да не говорим за това, че по време на Втората световна война, която ние поддържаме активни дипломатически отношения с Съветския съюз, те са тези, които правят терористични акции в България, изпращат стотици така наречени подворничари и парашутисти, които веднага са заловени от българските власти по сведения на местното население. Те са съдени от легален съд и техните показания са много, бих казала, малко унижаващи. Част от тях казват, то малки бехме, излъгахме се, не знаехме. Ние мислихме, че в България е някакъв много страшен... То е същото, виждаме сега в Украина. Пленените руски войници в Украина казват същото. Не знаем, изпратиха ни, ние мислихме, че отиваме в, нали, в едва ли не концлагер да освобождават, нали, нацистки. Горе-долу същите думи казват в момента. Така че аз не би ги оправдавал. Това наистина е унизително. Вместо да кажеш, да, аз съм изпратен на военна мисия... Не. Да, нека да кажем и другото, че аз учудвам от нискочелието на тази пропаганда. Те не могат да измислят нищо. Те даже не могат да измислят някаква нова мантра, с която да оправдаят отвратителната си агресия. И цакат едни и същи карти, фашисти, нацисти. Може би напоследък се появи едно творчество. Искам и сега, ще поговорим и за езика на омразата, този, който виждаме в момента около вълнението, около Моча, но може би проявяват творчество. Ето, научаваме тези дни, че всъщност украинци са безчинствали в състава на съветската армия, а не, нали, не знам, руснаци, съвети, там съветски граждани, каквото и да било. Това е единият от разказите. И той кулминира, може би, в цялостния мит за второто освобождение, но преди това именно Трети украински фронт. Точно така. Аз се изумих, че професионален историк и колега, който беше на много висока държавна позиция, на най-високата. На най-високата, да. Да. И може би единственият на този пост с картонче в Държавна сигурност беше. Да, и професионален историк. Да. Може да си позволи такава флагрантна лъжа, защото всеки, който познава историята на
Втората световна война, много добре знае, че няма руски фронт. Има първи, втори беларуски фронт, първи, втори и трети украински фронт. И названието на тези армии се дава по направлението, по което те действат. Така че тази, бих казала, много... Той все пак е специалист по Македония, мисля, че беше специалист. Няма значение. Няма значение. Това е, когато ти тиражираш една такава пропагандна лъжа, ти трябва да поемеш, т.е. да дадеш доказателства за нея. А това е не само невежество, а това изразява робуването на пропаганда, която не прави чест на който и да било, било то историк или не историк. И тя са поде, разбира се, много, много бързичко тази опорка. Да не говорим, възможно ли това да не е просто да има по-дълбок политически смисъл на втори план? Аз от известно време, всъщност може би от години наред в контракоментар, коментирам усилието България да бъде вектора, външно-политическия, геополитическия вектор, да бъде отклонен от Запад на изток, на северо-исток, към Москва, към Евразия. Възможно ли е тези изяви публични, именно на историци, на хора, които не може да не си дават сметка, че говорят нелепици, да има такъв политически привкус и мотивация според вас? О, разбира се! Цялата голяма рамка, в която се движат тази, отново искам да наблегна на това, несвършващата 77 години пропаганда, която вече издиша. То се вижда, че даже тези, които са най-кресливи, те нямат субстанция в това, което говорят. Съм сигурна, че самите те са... Не вярвам, че някой от тях наистина вярва в тези претиражирани лъжи. Но абсолютно сте прав. Линията е Великата Русия, Великия Съветски съюз, ние братушките, ние безкрайно благодарните за всичко, което те са направили за нас, двете освобождения и така нататък. И веднага искам да кажа нещо, което е в голямата, отново в голямата рамка на лъжата чрез нищо казване. Къде са в българските учебници или в цялото ни обществено пространство всичките страхотни прозрения и политически анализи, които идват още от Възраженето, разбира се, от Раковски, Левски, Ботев, Стамболов, всичките до един. Включително и самия Димитър Благоев, който говори за русофилията като едно политическо суеверие. Всичките не само анализират и не само са убедени, но показват ролята, отвратителната роля на Русия за историята на България и, разбира се, денонсират истинските мотиви на техния основен проблем, нали, излизането на топлите морета и говоренето за България като за Дунайска губерния. Ние до сега продължаваме да бъдем мислени геополитически от тях като една потенциална тяхна територия. Излъз на море, да. Да. Не само за случая, малко трудно ще им бъде с Ердоган да стигнат до морето, но... Да, защото ще трябва и част от Гърция. Ако искат нали, по-надолу, нали, дарданелите да обхванат, ще трябва и да им част от Гърция. Там работа вече става по-сложна. Но този мит за второто освобождение, първото, коментирал съм го и негов контракоментар много често. Не ви отнемам изобщо правото да кажете нещо и по тази тема, а може би в края, като обсъдим 3 март и 24 май тогава, но мита за второто освобождение, той се подхранва и от друга лъжа на много високо ниво. 200 000 жертви, госпожа Митрофанова, посланника на Руската федерация в България. И сега, аз разбирам идеята да излъжеш толкова мащабно, защото като знаеш истината, че няма един загинал в бой войник в България, съветски, освен препирите с метилов алкохол и вероятно един-двама убити за отмъщение, защото са изнасили на нечия дъщеря, и други няма загинали.
Няма от боеве. 200 хиляди, да, Ние от имаме 0 до решение на 200 хиляди. българското правителство да не се Да. противопоставяме на окупацията и Господи Боже, нека това нещо съзнае от Това всички. беше важно. Аз съм го коментирал много пъти, може би вие може да допълните. Тази заповед точно да не се противопоставя българската армия. Чел съм анализи тогава военни за армията по това време. Ние сме имали потенциала да мобилизираме, мисля, че около 500 000 души за няколко дни буквално да бъдат въоръжени, да бъдат на фронт, на бойна линия готови. И наистина са имали разпоредба да седат далеч от пътищата, за да не дразнат минаващите съветски части и да не влизат в никакви противоречия и конфликт. Няколко думи в тази посока да кажете. Ми, това е ясно. Да не забравяме все пак, че тази победоносна вече армия, червената, навлиза в България с четвърт милион състав войнишки и офицерски, с целият Черноморски флот и с над 1200 самолета. Не знам точно броя на танковете, но много добре знам паметника на първия танк в Силистра, който е, нали, паметник премина, на, да. Да, на второто освобождение. Много е важно да се анализира дълбочината и наглостта, разбира се, на тази нова пропаганда, защото когато един посланник се изправи пред ТАСС и каже: ние просто не можем така да си тръгнем от България, защото тук лежат костите на 200 000 наши бойци. Да не видим преди руско-турската война тя. Извинявайте, в... Но и там не са толкова. Там са, мисля, че 30 000 нещо. Всеки, който иска да отвори която и да е книга или пък справочник, и да види колко са жертвите по време на тази война, която води до частичното освобождаване, да го кажем това ясно, на България. И те са десетки хиляди, но 200 хиляди е една цифра, която е бомбастична и която много добре така резонира и която подкрепя същата тази линия на така нареченото второ освобождение. Нещо, което предполагам, че не се знае толкова много от широката публика, е, че руснаците, т.е. пардон, съветските власти, да, военните власти, влизат в България преди окупацията с готовата линия за митологията за второто освобождение. Те вече са напечатали сигурно стотици хиляди тъй наречени паметки, в които се говори как те влизат сега да отново да освободят братушките. От какво ги освобождават, не казват. От фашистско иго или от монархофашизъм, който всички български историци преди още 40 години достигнаха до консенсус, че няма такова нещо като монархофашизъм в България. Но сега имаме една такава ревизия и едно преповтаряне на претопляне на стария обяд, нали, с всичките тези, бих казала, най-елементарни и най-пропагандни клишета. Но те вече са подготвили пропагандата за второто освобождение. И те го налагат чрез дислоцирането на армията и в продължение на 3 години, когато България е абсолютно разкостена от това, че плаща издръжката на сума сумарно 600 000 военнослужащи в България. Да не говорим вече за издевателствата, за изнасилванията, за грабежите, за и така нататък, и така нататък. Те са добре документирани. Но за жалост и това, което ние показахме с професор Овчаров в нашия филм, има такива отзиви, в които ми напомнят стария виц за милиционера, който отива в зоологическата градина, гледа жирафа, цъка, цъка, цъка с език и казва: те такова животно нема. Нали? Това е един отглас, с който ние се срещаме непрекъснато, между другото. Тоест, силата на тази набита в почти в гените на последните поколения фалшификация на историята е ужасно силна и също това не е приятно да разберем точно през какво сме минали и точно колко сме били
бих казала, до каква степен сме били влезли в желязната хватка на, на съветския модел. Не е приятно, не е приятно, но трябва най-после да се знае. И в този смисъл посланичката, хвърляйки цифрата от 200 000, която много малко хора ще си зададат въпроса, аджеба, това верно ли или не, те продължават да се хващат на, на тези лъжи. Едно нещо също, което е много важно в сблъсъка на, на разказите, разказа на, на адекватната история, подкрепена от новите изследвания и тази непрекъсваща пропаганда, е отношението към паметниците. Те се, разбира, са символи, но изключително важни символи, защото триизмерното изображение и тези огромни мащаби на, на, на монументалната пропаганда не може как да не въздействат на, на публиката. Няма нито един паметник, посветен на падналите в войната 1877-78, по който да има графити. Те са около 200 в България. А съветските паметници са 186. Тоест, отношението на, на българина към това, което е истинска история, защото не можем да отречем каквото и да било жертвите в тази война, включително и, и българските жертви в нея. Тази, бих казала, един много здрав национален филтър към това, кое е истина и кое не е. Докато няма нито един паметник, доколкото ми е известно, аз съм изследвала 12 от тях много, много основно с тяхната история, с противоречията. Ние направихме един проект с Мич Брезонек, френски художник, който живее в България. Проектът се казваше Призрак и направихме точно това изследване върху историята и противоречията около всеки един от тези най-големи паметници, 12 избряхме от тях, на, на Червената армия в България. Няма... 12? Не, ние избрахме от тези 186 общо. Това е впечатляващо. Страни като Германия и Австрия, страни като Германия и Австрия едва ли имат повече от 2-3? Ето, ето. Ние имаме толкова, че от тях сте избрали 12 за изследване. Да, които са най-големите, най-нахалните, най-сменещи естествения ландшафт, архитектура на градовете. Ако мога да си пожелая нещо за другата година, този, тази година вече, е първото тази отвратителна война в в Украина да спре, както и това, което виждаме касапницата в Близкия изток. И най-после да имаме свободното небе над българските градове, да не се размахват шпагените на измислените герои. Е, Альошата поне е с оръжие при нозе, ако правилно си го спомням. Да, но знаете ли колко дълго се е споряло? Самия Вълко Червенков идва при екипа, който прави паметник, и казва: как може да е долу оръжието, веднага да се дигне горе? И тогава скулпторите, които така малко остават в страни, бутат напред каменоделците и те казват: другарю Червенков, ако искате този паметник да бъде завършен след 5 години, тогава ще го променим и ще го дигнем шпагина нагоре. И той накрая дига ръце и каже да остане. Но такива, те са документирани тези абсурдни случки, които показват до каква степен е била важна тази пропаганда. Аз мисля, че една цифра, която ще спомена след малко, е абсолютно неизвестна. 56% от бюджета на, за култура в България през 70-те години отива за монументална пропаганда. 56%. Представете тогава си, имаше Министерство на културата, не, Комитет по културата беше. Да, но 56% от този бюджет отива за монументална пропаганда. Която как си го обяснявате вие това? Започва, да се инвестира... Да. Ние знаем какво е монументална пропаганда. Това са тези гигантски паметници, по които ние сме на първо място в Европа. Не само като брой. Шуменския паметник, примерно, е най-големия в цяла Европа.
Скулптора художник Петко Дурмана, мисля, че се познавате с него, той така беше първия, който коментира това нещо публично в контракоментар, че всъщност извън някакви тясни исторически среди и анализи, разбира се, говоря за публицистичната форма на разказ и на разговор. Той припомни Алешин, Сергей, мисля, че му беше първото име Алешин. Това е съветски художник, така изявява се, като, който идва тук и той е автора на точно тази монументална пропаганда за Ленин. Лениновата концепция, той е този, който е реализирал у нас и това е човек, който е колил и бесил, одобрявал и изхвърлял през прозореца проекти, дори събрал екипа и така нататък, нали, около специално Софийския моча. Но за този... ние малко върнахме се пак на, нали, на моча, но ми се иска да останем още малко на второто освобождение. От режисьора Овчаров аз разбрах, че около 500 000 души, 500 000 души са го изгледали този филм до сега. Което, уви, за съжаление, не е достатъчно при 6 милиона на България или там колко, 6,5. Поне 2-3 милиона трябва да го изгледат. Има го достъпен в интернет, в YouTube канала на Държавния архив. Но сигурен съм, че дори и сред нашите зрители в момента има такива, които не са го гледали, въпреки че аудиторията на контракоментар е с ясни разбирания по тези въпроси, които обсъждаме. Има и нови, които се присъединяват. Тези, които не са го гледали филма, какво ще научат от него? Мита за второто освобождение. Кои са основните информационни единици, които те ще възприемат, гледайки този филм? Какво ще разберат? Всеки разбира различни неща според нивото на информираност или на търсене, но аз мисля, че начина, по който филма е направен, изключителния акцент върху... Не акцент, няма нищо друго, освен документи в този филм. Да. И разбира се, личния разказ за убитото дете, с който започва и завършва. Но той също е документално подплатен и този разказ. Да. И тук е голямата, големия въпрос. Ти виждаш документи, виждаш писма, чуваш спомени, гледаш дипломатически ноти, виждаш дневниците на българската делегация, заминаваща за Москва, как настояват... Това раболепие, да. Аз плаках. Аз си признавам... Съдете ни. Идваме тук да ни съдите. Ние сме виновни. Нали, не кажете ни. Да насъдите, да, за престъпленията, които сме направили, така нататък. Аз тогава не си издържах емоцията, защото бех потресена от този документ. Но документално искам малко да разширя темата. Да. Нека има повече хора, които да го гледат, нека има такива, които не вярват, нека има такива, които пишат по форумите, казват ми къде са тези документи. Всички документи са описани, видяни, номерата им са даже на екрана. Но огромната сила на документалното кино в един много по-широк мащаб. Ако се върнем към ужасяващите спомени за Холокоста, които се появиха много късно след това. 20 години делят края на Втората световна война и узнаването за Холокоста в световен мащаб. Да. От първите така много тиражирани спомени на оцелелите от лагерите. Но най-големия рубеж, който промени знанието и съответно вече мисленето и разбира се криминализирането на Холокоста, беше с когато BBC пусна големите серии документални с участието на оживелите от лагерите. Това, изразено и в милиони зрители, без съмнение направи знанието за този ужасяващ исторически феномен световно явление. За жалост, това нещо не се случи по отношение на знанието за комунизма. Има един фантастичен филм на Едвин Снор, който се нарича Съветска история или The Soviet Story, който е забранен от Путин, не случайно.
вътре са и той е един много богат документален филм с също ново разкрити архиви, както са архиви, които показват документално сътрудничеството между Гестапо и НКВД. И да не говорим, разбира се, за цялата тази огромна фалшификация, която и до ден днес се шири в постсъветска Русия, че видите ли Рибентроп, Молотов, факта, съюзничеството между двете... И фалшификация, училища. Да. Да, и то не присъства в учебниците им там, но че то било единствения начин да се запази нали, сигурността на Съветския съюз. Виждаме ги тези същите опорни точки и в Путиновата пропаганда и днес да се стигне до нахалството да се говори за денацификация на Украина, а да не говорим, че български историци вярват и се надяват, че ние ще бъдем денацифицирани по същия начин от големия брат отново. Дай Боже това да остане само един такъв срамен, една срамна и празна фраза. Но документалното кино може да направи страшно много. И аз продължавам да мисля, че ако имаме възможността да направим, да заковем постиженията на модерната българска историография в една серия от малки по-кратки документални филми, тогава вече няма да имаме малка бех излъгах се, не знаех, ама откъде да намеря документи и така пише в учебника. Защото въпреки, че ние след 6 години яка битка с здравите сили в Министерството на образованието и науката, успяхме да променим до голяма степен програмата по история, специално за 10-ти клас в гимназиите, но това, което разписахме, влезе до някъде формално в разказа, това, за което говорим. Големи исторически разказ, който е вкаменен в учебниците, за които се дават милиони, разбира се, всяка година от бюджета. Но две неща бяха спряни от нашите колеги от Софийския университет на едно последно обществено обсъждане, защото Министерството се свърши брилянтно работата, покани историци от всички големи институции, с различни гласове, с експертите от МОН, които така не се чувстваха много комфортно след като битката вече привършваше. И на две неща те подскочиха като ожилени и забраниха да влезат в учебниците. Първото беше даже термина на съветска окупация. Да не говорим за истинския разказ за трите години, за това, че това води до тези три години. България живява най-голямата политическа, икономическа, финансова, продоволствена, социална и културна криза в новата си българска история. И второто беше 16-та република. Как? О, да. Това било маньовър на гениалния Тодор Живков, който дал всичко за народа си. Той, който самия каза, че социализъма бил едно недоносче. Той продължава да бъде глорифициран и лъскан, и излъскван, и почитан, и така нататък с два паметника в Правец. Гениален маньовър по отношение на кое? Как? По отношение на запазването на българските интереси. Понеже българските интереси в този момент са доста застрашени от това, че неговото управление води до три фалита на България, които също има няколко изречения в учебниците за тези три фалита. Да не говорим, че след това два пъти, като комунистите бяха на власт и при Луканов имаме фалит, и при Първанов, и при, пардон, при, как се казваше този... Виденов. Виденов имаме фалит, т.е. в момента, в който комунистите са на власт, ние страдаме фалит след фалит след фалит. Но, разбира се, това го нямаше в нито един учебник. Сега вече се говори за дългови кризи и така нататък. Но това, че за да остане, единствено за да остане на власт, този бащицата
прави нещо безпрецедентно в целия лагер. Има един такъв частен опит, ако се не лъжа, от словашки ръководители, но той официално предлага на Съветския съюз и да се присъединим към тях по един или един друг начин. И целият състав на Централния комитет на БКП аплодира минути наред тази реч. Гениалният маневър аплодира, да. И одобрението за Тодор Живков се е увеличило два пъти в годините на така наречения преход. Това е много плашеща тенденция. Ние имаме изключително ясни статистически данни от социологически изследвания, които показват три неща. Първото е, разбира се, тоталното невежество по отношение на комунистическия режим, който напоследък чувам, че малко се с 8-9 пункта от 92 нещата се променят на добре. Имаме също така една област, в която сме последни в Европа, и двете неща са свързани. Един, може би, най-ужасяващ парадокс в българското общество. В абсолютни и в относителни цифри България страда от един от най-големите червени терори в Източна Европа. И никой вече не може да отрече този факт. Червеният терор и интелектуалоцида, ако искате, в България е безпрецедентен. Разбира се, в условията на съветска окупация и с настъплението на все по-открита комунистическа диктатура. Няма такова нещо в българската история. Избиването на националния и на местния елит. И цялата страна е скована от страх, който след това става, разбира се, ужасяваща лъжа. Точно това, което Вацлав Хавел казваше за тези години. Две неща. Страх и лъжа. Това е България по времето на така най-обрано казано. Но въпреки тези факти, които вече не се отричат, но някак си минават, айде сталинизъм било, пък страшно било, пък култа към личността и така се някаква една личност като че ли е виновна. Не е така. В българското обществено съзнание още не е ясно, че въпреки всичките тези отвратителни държавни безчинства по съветска заповед в България, унищожаването на цвета на тази нация, на нашата нация, ние нямаме единствени в източния блок кохерентна държавна политика за знанието, защото аз абсолютно отричам термина колективна памет. Няма такова нещо като колективна памет. Имаме индивидуални памети, които имат своето място и своя глас, но колективната памет не е памет. Колективната памет е една ментална нагласа, която се създава от пропагандата. А няма по-страшна пропаганда от комунистическата, която се е случвала на българското общество. И в този смисъл липсата на ангажимент от страна на българската държава към знанието за този, не само за кървавия период, но и за безчинствата по отношение на икономика, култура и така нататък, са непростими по никакъв начин. По никакъв начин тази фалшификация на историята не може да бъде оправдана до ден днешен. Ние нямаме академичен център за изследване на комунизма или неговите престъпления. Няма нито един музей, освен този смешен... Тук не е ли обаче много... Който Вежди Рашидов от музея на тоталитарното прекръсти в музея на социалистическото изкуство. Ама това смешно, също е нелепо, отделна тема. И неработещо, да. Край на краищата. Да има музей на капиталистическото изкуство някъде. Как можеш да приравниш цялото изкуство, което и въпреки
режима се правеше, и да го натъпчеш в някакво пространство и да му лепнеш един етикет. Толкова е нелепа тази конструкция. Аз един единствен път кметицата Фандъкова. Това беше по време на... Искам да го споделя с вашите слушатели, защото ми се струва важно. Това беше по време на посещението на пастор Гал, казвам пастор, защото той вече не беше канцлер на Германия, и той имаше една специална лекция в военния клуб. По една случайност, аз нямаше никакво друго място, седнах до нея. И я попитах прав текст. Госпожа Фандъкова, има ли някаква възможност да се решат тези два казуса? И коя е институцията, която трябва да състави Софийския парламент да изпълни собственото си решение за демонтирането на моча? Тя се обърна с не особено вежлив глас и каза: няма такава институция. Аз казаха, а все пак дебата в обществото за създаване на музей на терора и на жертвите на комунизма. Ние знаем, че сградата на дирекцията на полицията и преди и след 9 септември на Плъвов мост е прехвърлена като собственост на Министерството на образованието. И аз си казах, каква по-голяма услуга, нали, точно образованието е това, което трябва да промени менталитета по отношение на мисленето за комунистическия режим. Че, нали, трябва да са предства, но те са, но те трябва да бъдат, държавата трябва да бъде ангажирана. И точно в този момент, след 5 минути, Галк каза следното. Политиката по отношение на миналото и истината за тоталитарния комунистически режим не е работа на малки организации или на отделни хора. Тя е ангажимент на държавата. Докато тази политика не стане ангажимент на държавата, ние ще продължаваме да се сблъскваме с всичките, с това ниво на невежество, на аполитичност, на отказ да се гласува, на отказ да се приемат нелицеприятните и отвратителни престъпления, на които някои от хората все още живи са били свидетели или жертви, или извършители. И България да бъде на последно място в България, в Европа по отношение на... Точно това исках да попитам. Това исках да попитам. Само да се присъединя и аз към тезата за Народния дом, така наречен, дирекция на полицията преди и след 9 септември. Аз мисля, че, окей, да речем, тя вече, доколкото и аз знам, е наистина във владение на Министерството на образованието. Но ми се струва, че това, което поне като минимум трябва да се направи, е няколко знакови кабинета да бъдат възстановени, доколкото е възможно, да бъдат обозначени, и също мазетата, в които са измъчвани хора и преди и след 9 септември, именно като част от някаква софийска експозиция, която да обхване знакови места в София, подобно на Берлин, тяхната топография на терора. Там може да видиш и нацистските места, и комунистическите места, нали, в източен Берлин. Okay. Нещо такова трябва да се случи според мен в София, това е за мен лично императив. Нали. Сега, дали ще го направят политиците и управляващите града, да видим. Да видим те първа, 4 години имаме при новоизбран кмет. Но по отношение на... Нали, ние тръгнахме от монумента на окупаторите, минахме през целия мит за второто освобождение, стотиците хиляди жертви и какво ли още не, нали, и безчинствата на украинците в България, тези две пропагандни лъжи, които напоследък така добиха на нова популярност. И част от 200 хилядите... Да, 200 хиляди загинали, да. Но това, което ми се иска да обсъдим, е именно въпроса с това, че в Европа и вече и руски източници цитират тази новина. Тя е на няколко дена, може би, не е толкова стара все още новина. Общо преброено са демонтирани 4000 и повече символа на комунистическия режим, на комунизма в цяла Европа. Тоест, ние сме част от този процес или, уви, тичаме след последния вагон на влака? Еми, затичахме се много силно и видяхте истеричната реакция на обратната страна, която на всичкото отгоре лъже безобразно, защото това не само се каза, включително една от последните новини е изявлението на министъра на вътрешните работи. И
има документи и едно решение на един съд може да бъде също поставено под въпрос. Как е направено и защо, от какви мотиви. Докато нямаме решението на по-висшата инстанция, не можем да коментираме това в детайли, но всички документи, които е трябвало Софийската община да пардон, областната управа да предостави, са били предоставени. Отново виждаме фалшиви новини, една пропаганда, която, понеже аз виждам нещо също много интересно, което е колкото хубаво, толкова и неефективно. Крясъците, ad hominem нападките, мръснишките определения, тези етикети, които говорят много, но са изключително, отново повтарям думата, вече спразнени от съдържания, фалшивки, идват от нашите, грубо казано, опоненти. Аз не знам някой от моите колеги, с които мислим еднакво по отношение на история, по отношение на политика, по отношение на наследство, по отношение на гласите на българското общество, базиране на точно това ново знание, на разбиране за това как ние не само трябва, ние сме... Не е въпроса в някой да назадължава. Ние имаме дълг към самите себе си да прогледнем по отношение на това колко сме били лъгани в продължение на 77 години. Настоявам на това. Не на 45, а на 77. И не дойде достатъчно ясно и категорично опровержението на всичките тези лъжи, които се тиражираха от няколко партии, които всичко друго могат да бъдат наречени, само не и хора, които са български национални отговорни политици. И тепърва това ще бъде казус, който ще трябва да бъде разрешен. Естествено и нашето шампионство в Европа по соцносталгия. Това не е въпрос на нищо друго, освен на пропаганда и на също и на ужасяващ хаос в социалните мрежи. Аз мисля, че това шампионство отзад напред по соцносталгия се дължи и на факта, че България, на мен не ми е известна друга държава в Европа, в която да съществува комунистическа, бивша комунистическа държава, в която да съществува комунистическата партия и тя да не е била разпусната или забранена по един или друг начин. Единствено в България ние имаме действаща политическа партия, която участва в изборите и участва в управлението, и това е българската соцпартия, нали, горд наследник на комунистическата партия с целият исторически багаж, който БКП носи. Това е, според мен, една от причините. Но в края на разговора ни... Да, слушам. Да. Казвам, мимикрията е страховита, да не говорим, че те участват и в ръководните структури на Социоинтернационала в Европа. И те спонсорират книжнина, която се опитва да наубеди, че 1925 година терора е, няма нищо общо с Кремъл. Нека веднага да кажа още нещо, че ако ние не направим една широка информационна акция за узнаването на истината за атентата през 1925 година, ще бъдем в много голям дълг пред обществото и пред тези поколения, които нищо не знаят за това. И аз започвам да пледирам навсякъде за започването на разпространението на истината за този ужасяващ терор, който е свързан с атентата в църквата Света Неделя през април 1925 година.
И в края на разговора, ако вече се опитаме да направим един в заключение, един анализ на това, защо обществото ни мълчи, трудно напоследък се използва думата елит, защото тя, особено в политиката, сякаш загуби истинското си значение на хора, които със своите така, знания или умения или действия, нали, така, са над другите, изпъкват с нещо. Но интелектуалният елит, защо той мълчи или не е много активен в говоренето, независимо по какъв начин или в коя група на интелигенцията принадлежи дадена личност, разпознаваема в обществото, чуваема в обществото. Ако така цитираме и поразсъждаваме върху думите на писателката Теодора Димова, дъщерята на Димитър Димов, тя споделя общо взето нейните думи са следните. Има няколко групи българска интелигенция, която мълчи по тези въпроси, защото едната група ги смята за плебейска проява, за злободневни проблеми да се занимаваш с политическата ситуация. Другата част мълчи, защото буквално е втръснала и се чувства омерзена. А третата, уви, това е притеснително за мен най-вече, защото не може да прецени коя страна е печеливша. Тук цитирам дословно думите й. Съгласна ли сте с оценката на... Моите адмирации към Теодора Димова и към това, което тя направи последните години, безкрайно силните книги, които имат, слава Богу, и голям социален отзвук. Не съм съгласна. Аз смятам, че има като цяло, сигурно има и още категории, които могат да бъдат вкарани. Не, нека да така звучи от моя страна, може би не съвсем подходящо, но нека да бъдем снисходителни към чувствителността на писателя, твореца, историка. Не, пак историята борави с по-твърди категории и по-ясни факти. Аз страшно уважавам и обичам нейната проза и отново казвам, смятам, че литературата и документалното кино правят много по-голяма услуга за разпространението на истината по отношение на това какво сме изживяли през годините на на комунистическата. С това спор няма, да. Но аз продължавам да мисля, че тези три групи хора ги има в нашия интелектуален елит. Сигурно сигурно има и други категории, но аз мисля, че ключа за разбирането на тези, които са по-неактивни или резигнирани, или не смятат, че техния глас има значение, или няма достъп до една широка платформа, с която да изразят и мнението си, и знанието си, и емоцията си, и рефлексията си, и ако щете символното значение на тези техни творби, включително тези на Теодора Димова, са свързани по-скоро с наглостта и кресливостта на една пропаганда, която продължава да назалива, и с една, не бих казала, че толкова фрагментирана, аз смятам, че в последните години историците си свършиха работата, писатели прекрасни направиха неща, които до тогава не беха правени, и отново казвам, техния отзвук и емоционалната реакция на техните творби е изключително важна. И тя ще отключи, мисля, още повече и любопитството на хората по отношение на лична и обществена съдба. И аз смятам, че обратно, ако ние имахме една адекватна медийна среда, в която да се показва, отново казвам, да се показват поети, писатели, кинематографисти, историци, социолози, политолози, които не са замаяни от пропагандата или не служат по един друг начин в полето на фалшивките и на хибридната война на Кремъл, тогава обществото ще бъде различно.
За мен това обяснение по-скоро лежи в каналите на информация и каналите за дезинформация. И, възможно е и аз да го, така, да го вкарвам в специфичен контекст, нали, този цитат със сигурност, и това е допускано като възможност. Добре, а да завършим с това. Светът, в който живеем, е много в известен смисъл някои установени системи, ако не рухват, то поне се променят пред очите ни. Системи за сигурност, икономически системи, политически системи. От друга страна, ние обсъждаме дали тичаме след влака или сме в последния вагон на този влак на тенденциите в Европа. И тук струва ми се разговор за националния празник, макар и или закъснял, или избързал, или политически незряло поднесен, не знам кое е от всичко, кое е от, кое от тези варианти е, той наистина беше, даваше ни възможност като общество да потърсим отговор на въпроса как се легитимираме пред останалата част от света. И един национален празник, свързан с предварителен мирен договор, с примирие, от което естествено не излизаме, не оцеляваме в цялост тук, нали, опониращи ни от историческа гледна точка хора могат да кажат, че всъщност това става въпреки Руската империя, а не благодарение на нея и така нататък. И това е въпрос на тежки исторически... Да, това освобождение ни е платено с така наречения окупационен заем, който възлиза на 35 тона злато. 90 милиона златни левове ние плащаме на Русия за нашето освобождение. Какво говорим? Защо Но вместо да този разказ, който за мен е примиренчески, много по-силен би бил разказ за това, че ние сме дали, ако не на света, то поне на Европа, сме дали нещо съществено. 24 май. Дали сме го през писмеността, дали сме го през православието и така нататък. Това щеше да е една много по-атрактивна и много по-даваща гордост визитка, струва ми се. Щеше. Та България в този свят, какъв е света, в който живеем днес, и България как се вписва в този свят? Не губим ли ориентири? Имаме ли ясна посока? Ако съдим само чрез този случай, който може би е бил и непознат за мен опит за някакви политически сделки, ще кажем, не сме на правилната писта, но аз съм убедена, че това не е приключил епизод. Разговор, и че по принцип, когато една нация се съизмерва с нейните културни постижения, и те са точките, отправните точки за саморефлексията, за самочувствието, за самоидентификацията на една нация, това е много по-важно и много по-исконно и много по, бих казала, стойностно, отколкото каквато и да е било друга политическа дата, камо ли случайната дата на един прелиминарен предварителен мирен договор. Това е смешно и нелепо, и глупаво, и невежо. Но така ли иначе, не знам точните причини, поради които се стигна до това решение. Със сигурност знам, че воя от тези пазачи на 3 март беше отново така неправомерен и свързан с едно тотално тежко невежество. За мен е ключ е образованието и истинското разбиране на адекватната история. А България в днешния свят, в който наистина много системи пред очите ни или се трансформират, или се сриват, всеки може да използва който предпочита термин, как се вписваме? Къде се намираме според вас? Ако четете изявленията на така наречения президент, вписваме се ужасно зле в една почти евразийска така писта. Система за сигурност и за взаимоотношения, да. Да. Ако четем други новини и видим, че въпреки всичко ние сме помагали на Украйна в първите месеци, от първите месеци на войната,
и че това е било решение, което не е било огласено от някои от здравите сили по една или друга причина, означава, че край на краищата България е свършила добра работа в тази посока. От друга страна, слава Богу, че имаме нов военен министър, който не се колебае дали трябва да е носталгия към Варшавския договор и ясно и почтенно позиционира България там, където сме в НАТО. И малко трудно ще им бъде на орките да дойдат да денацифицират. Но като цяло аз си мисля за някакви други големи търсения, които младите поколения, мислищи за своята идентичност и позициониране в този ужасно труден за разбиране многополюсен свят, са свързани с големите визии за бъдещето. Ако аз не виждам вече нито утопия, нито антиутопия, нито някакъв голям, как да кажа, голям сън за това какво, на къде върви света и как ще трябва да излезем от омагьосани кръгове на международни касапници. Знаем, че световният ред е провален, защото няма институция световна, която да може да спре диктатори, като започнем от севернокорейски и свършим до кремълския. И това е за мен едно от най-плашещите неща, които се случи миналата година. Пълното срутване и невъзможност на световните организации да спрат така флагрантна агресия, но същото е било в навечерието на Втората световна война. Четирите държави, които са изключени от обществото на народите, са Италия, Германия, Русия и Япония. Да го напомним това, че Съветския съюз след нападението към Финландия е изключен от обществото на народи. Това, разбира се, не се говори и не се знае като цяло. Е, тя самата зимна война не е толкова радостен исторически факт за съветската история. Да, но това води все пак до санкционирането на Съветския съюз за първи път от международна световна организация и те са приравнени. Тези режими, тоталитарни, милитаристични и агресивни, са приравнени чрез това решение на обществото на народите. Сегашното ООН не може да направи това. Ето този ужасяващ стопер, това ужасяващо тази немощ на световния ред, който да по някакъв начин да направи невъзможна отвратителната агресия и избиването на мирни хора в продължение вече на 2 години. Ами аз мисля, че това е един много добър финал на нашия разговор. Не е добър финал, страшен финал е. Въпреки всичко, аз мисля, че има... Поучителен, може би, е думата. Воля, която да чрез самосъвършенстване, самопознание тези млади поколения да разберат къде стоим и какво все още предстои да бъде сменено в този свят. Да. Това, което исках да кажа, може би наистина приемам корекцията, не добър, а поучителен финал. Това, което е било в навечерието на Втората световна война и това, че Германия, Италия, Япония и Съветския съюз са били изключени от тогавашната международна организация на народите, е на практика горе-долу почти аналогично се разиграва и днес. Нали, виждаме политическата изолация, в която е поставена Русия. За щастие, може би, тя няма толкова мощни и очевидни съюзници, изключая Иран и Северна Корея. Китай са доста по-скептични и дистанцирани в тази ситуация и предупреждават периодично, че не е приемливо за тях да се говори за ядрени удари. Нееднократно такива, мисля, че от Пекин предупреждения към Русия бяха направени. А и към Штатите също там, но това е и към Европа имаше, но това е друг политологичен анализ. Така че тази история, която обсъдихме сега с вас, тя наистина дава много добър отговор на това в сегашната
променеща се обстановка в света. Системите, които или се разрушават, или се променят и реорганизират, според предпочитанията на този, който ни слуша, България има най-малкото историческата отправна точка, за да може да прецени коя е вярната страна на историята. И ако ние като общество оценим това и вземем тази вярна страна, тогава думите на Руското външно министерство, изразени, изговорени от Захарова, говорителката, че България отново е на грешната страна на историята и в България се възражда нацизма и България ще плати цената на тази своя грешка, те просто ще минат покрай нас, без да ни повлияят кой знае колко съществено, защото ще сме уверени в избора си. Съгласна ли с този финал на разговора? Абсолютно. И колкото да е политически некоректно, аз искам да кажа, че това, че имаме правителство миналата година, беше една от най-добрите новини, които се случиха за България. И аз вярвам, че ние нямаме друг избор, освен точно цивилизационния избор на България, за което това правителство трябва да бъде гарант. Да, факта е добър, а вече кой как ще го изиграе вътре в съставните части на това правителство е техен политически проблем и въпрос. Така е, така е. Но факта за България е добър, да, така е. В техни ръце е. В ръцете собствената, на правителството. Съдбата на давещия се е в ръцете на самия давещ се, както знаем много добре. Да. Благодаря ви много за този разговор. Професор Кълбечева, историк, преподавател в Американския университет в България по темата за подменената история. Благодаря много за този разговор още веднъж и до скоро. Лека вечер и до скоро. Това беше днешния епизод на Контракоментар с професор Кълбечева. Надявам се, че нашия разговор с нея допълни, разшири и обогати вашата гледна точка по въпроса за това какво е историческото основание да обсъждаме, да коментираме, да вземем решения и в крайна сметка да предприемаме конкретни действия срещу това, което професор Далчев наричаше жалони на поробителя. Монументалната пропаганда, за която Алешин, пратеника на Съветския съюз в България, говори. И простия факт, че това, което спомена професора в разговора днес, че с нейн колега са избрали сред многото 12 комунистически паметници, така наречени пропагандни, монументални пропагандни обекта, градежа, сред многото. И аз наистина се замислих и ще си направя справка за себе си, колко са в Германия и Австрия сумарно паметниците на Съветската армия, така наречените. И в Германия, и в Австрия има достатъчно исторически основания те да съществуват наистина като военни паметници. Най-малкото заради 70 или 80 хиляди жертви паднали в Берлин от Съветската армия. Най-малкото заради това. Докато в България тези градежи, от които професорката успяла да открои 12 за изследване, това наистина ме впечатли като число, една дозина, те имат съвсем друга стойност. Припомнете си думите, през 70-те години 64 или 56, да не сбъркам, 56% мисля, че каза. 56% от бюджета на тогавашния комитет по култура, днес Министерство на културата, е отивал именно за монументална пропаганда. Ето това е въпросът, или по-скоро това е отговор на въпроса какво точно е монумента на окупационната червена армия в София. Този, от чийто връх беше премахната пеперутката, или трите фигури. Майката с детето, българският работник с пневматичния чук и съветският солдат, видимо по-голям от тях с глава и половина до две, размахал над главите на всички софиянци руското, съветското автоматично оръжие Шпагина. Благодаря ви много за това, че бяхме заедно в този епизод на Контракоментар. Ако ви е харесало съдържанието, сложете по един лайк, споделете, поканете свои приятели да го гледат и се абонирайте на канала, за да станем повече. Вече сме над 20 000, скоро вярвам ще станем 50, така че абонирайте се, за да получавате винаги известия, когато разговарям с моите събеседници и ваши гости час, час и половина всяка вечер. И освен това, разбира се, ви благодаря за подкрепата, тъй като този проект съществува единствено благодарение на вашата подкрепа и всички вие го правите уникално явление в българската информационна среда. Супер чат на живо, супер тенкс на запис или всеки един от начините за подкрепа, които съм изброил в описанието към това видео. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, така както е място за рекламата на Културния център G8. Това е техния уебсайт g8cinema.com. G8 е...
Културен център за независимо европейско художествено кино. Това е тяхната програма. Изберете си някой филм и заповядайте в уютните киносалони на Културния център Г8 на улица Глас 100 номер 8 в София. И разбира се, за финал контракоментар може да бъде гледан в програмата на обществената телевизия ВНТ, Югозападна България, София, Кърджали също така, както и в мрежите на Netera и Elemental TV. Но естествената страна на контракоментар ще остане YouTube, там където сме всяка вечер с вас и с моите събеседници, които са и ваши гости. Благодаря ви много за интереса и тази вечер. Ще се видим утре с поредния събеседник в контракоментар. Това беше всичко за днес. Лека вечер и късмет!